Тази продукция се финансира от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони 2014-2020 година по процедура 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии, заводено от общностите местно развитие на Миклум. Айде, я потъна! Да, да! Марко! Дай му малко сено! Да, задобил съм! Да, така! Ей, твоето плодо! Малко има кисла жичка, баш, ля? Та година няма да си, да знаеш. Сигурно ти казвам. Да видим ти, като внук на стар цар, какво си направил ти, а? Тарю на здраве, тарю. Има още какво да учиш от дяда си. Има! За здраве и берекет през новата 2004 година ще извърши отец Цветан Антонов. Честит празник на всички! Нека направим един водосвет и една молитва за благоденствие на лозята тази година, ако са дали много добра реколта на година, да дадат, дай Боже, още толкова. Благословен Бог наш, сега непресно и веки веков. Амин! Бог Господ е весена, благословен град Его имя, Господне. Бог Господ е весена, благословен град Его имя, Господне. Бог Господ е весена, благословен град Его имя, Господне. Богородице прилежно, ли не пришеце грешни смирени, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За мира свиш и за спасението на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За тези лозя и за тие, които работят в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се освети тая вода, чрез сията и действието е слизането на стия дух, на Господа да се помолим. За да слезе върху тая вода очистително действие на свръхъстествената троица, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се изпрати благото на избавлението и благословението Йорданово на тая вода, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да не на... Господи, помилуй! Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които се молят и притискат Твой дух, то освети тази вода,
и дай на приемащите Твои ръби премахване, страдания, прошка на греховете, изцеление от Бог и освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърдяване и освещаване и прогонване всяко дяволско коварство. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който в началото на Твоето създание си сътворил небето с големи светила, за да светят на земята и да се очудваме на Тебе, едничкият Творец и Владика на тварите. А земята си украсил с зеленина трева, с различни семена според рода им. И както си я накичил цялата сърце тя, благословил си я за благоукрашение. Сами сега, Владико, погледни от светото си жилище върху тези имоти и ги благослови. Запази ги от всяко дяволско злоупотребление и от коварството на зли човеци. Направи ги о време да принесат плодове и ги изпълни с Твоето благословение. Изгони от тях всеки звяр, гад, черве и мухи, зараза, изгаряне, отдалечи от тях всяки вредоносен вятър, защото се освети и прослави Твоето пречисто великолепно име Твое на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сопротивния крестом Твоим жителством. А сега, за всички, които присъствате тук, нека Бог ви дарува здраве, благоденствие и успехи и плодородие. Благоденствено е мирно е житие, здраве жен спасение и всем благо е поспешение подаш Господи православному българскому народу и сохрани го на много лета. Родители, скъпи съграждани, радвам се, че днес съм с вас като кмет на община Лом на този толкова обичан и тачен от ломчани празник. Радвам се, че и днес на това място стана традиция, въпреки студа, а днес малко ни се усмихна и слънцето, да се съберем толкова хора, за да отпразнуваме Трифон Зарезан. С зарязването на първата лоза ние изразяваме нашата надежда за здраве и берекет. С зарязване на първата лоза ние поставяме началото и очакваме пролета и активната селскостопанска дейност. Лозата и винопроизводството от край време са свързани с Лом и Ломски регион. Много песни, много автори са създадени в много предания и легенди, се пее за изкрящото пенливо вино. Радвам се, че в последно време този толкова доходоносен поминък, лозарството и винопроизводството се възроди в нашия край. И аз като кмет на община Лом ще се радвам, ако все повече лозя има вместо пустеещи ниви градини. Искам накрая да благодаря на Винпром АД, на фирма Мити и на тези прекрасни танцьори, които въпреки студа, след малко ще ни зарадват със своите танци, за този празник без тях не можеше да стане. Честит празник! Здраве и берекет! Thank you.
изпивам и я. Има какво още да се желава от твоето копър. Има и какво ти казвам от твоето. Малко повече захарчица си му служил. Ти боли главата. А я да видим твоето. Майчо. Фанаха ли? Ете това вино! Ете това! Това може да се каже на лоза! Знаме как да копа, как да пробваме, дай да пробваме! И как вино да прави? Дай пробваме, моето да видиш! Пробвайте да видите! Какво е вино? Ма е, верно обаво това вино! Обаво! Та година от него ще гледате и от него ще се учите как вино се прави. Ти си ми си изострил мотиката, другата година. Сега от мене ще получиш... Това е клонката на лозарите. И сега ще отидем да ти покажем как се зарезва лоза. Но знаеш по-добре. Къде бе? Е, бе, що викаш на маса? По-напред ти зарезвай. Първо, там и се с предимство. Да е берекет. Да е берекет, да е здрава годината. И много вино да се добие през нея. Новият цар. Да режеш се на три пъпки. Да знаеш вино да береш. Грозде да береш, вино да правиш. Плаче, плаче. Дай да не отрежеш тата. Дай берекет. А сега и лозата да поляеш. С лозарство. От 34 години. А по наследство ли са родили любовта ви към лозарството? Абе, малко по принуда. Но след това с любов. Доколкото разбрахме в предварителния разговор от баща ви, баща ви е бил лозар. Да. Един прекрасен, много добър лозар. Но фактически не съм се научил от него на лозарство, а от много труд. Работата те учи на професията.
ако така може да се каже. Гроздарство. А колко и какви сортове грозда произвеждате? Еми, тук в нашия район най-виреят сортовете димят, памит, цензо и хамбурски мискет. Поне тези сортове имам аз. Има и други сортове, много по-качествени, но аз имам тези сортове. А от колко лозови насъждения се състои лозото ви? Еми, цялото лоза е 2 декара, но около декара е само лоза. Другото е празно място за други насъждения. Имате ли някаква своя тайна при производството на вино, която бихте издали за нашите зрители? Тайната е в обработването на съда, в който слагате виното. Там е майсторлък. В измиването на съда и много естествено с какво го измивате. Там е майсторлък, не е в гроздото. Майсторлък е в бъчвата. Разговорът ни е точно на Трифон Зарезан. Вие по традиция на 14-ти или на 1-ви го празнувате? От 1-ви до 14-ти. А имате ли някакъв незабравим спомен от Зарезан? Да. С моя кум сме музиканти и си пееме всички песни от нашето старо време. А бихте ли ни изпели някоя и на нас? Не имаме инструмент в момента. А не обичаме да пееме акапелно. Другия път ще го имаме предвид. Благодаря ви за този разговор. Моля, благодаря ви аз на вас. Кога се занимаваме с музика? Вие сте музикант, от кога се занимавате с музика и ще разкажеш вече. Еми, двамата с него сме почнали да свириме от 1960 година. Като любители, след това като самодейци в всичките формации на ЛОМ, на времето имаше формация към читалище постоянство, профсъюзен дом на културата и след това вече електрокарен завод и след това вече музиканти по така наречените кръчми. Ресторант Москва, ресторант Балкан Париз, ресторант Интернационал, който вече не съществува. Много жалко, но такава е съдбата и на музикантите, и на ресторантите. По телевизията пилен си шегува, а? Но, например, я да се снимаш, я виж тук да се снимаш. Знаеш ли си ми хубава? Си ми добре, хубава. Да няма ли да я снима, какво казваме на здраве? Да, да. А, маминко, какво маминко? Здраве! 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 Хубав светъл празник! Най-важна е любов! Здраве! Ръмжили! Как произлиза името на този празник. Значи, героят, за когото става въпрос, наистина се е казвал Трифон. И когато е започнал да реже лозото, е минала една хубава булка и той се обърнал да я види и без да иска си порезва носа. И от тук вече произлиза името на празника Трифон за него. Ерлия се казва! Зари, няма да гледаш по булки, да си не отрежеш нос. И мами с носа, момче. Знаеш как майсторски реже. Колко пъпки има на тази пръчка, толкова бурята да има в мазето ти. Дай Боже! Готова лозата.
Да заливаме ли яйцо още вино или стига то? Та, заливай! Коя? Тета ти е заливай. Тази? Къде? Тето. Айде, Арлина! Айде, Жори! Се напълни с гроздове. Дай Боже! Ако, ще видим, ще кажем после какво се роди. Ако по-заре с вами минали път и сега, ако се роди толкова грозде, ще бъде майко мила. Три, четири. На шест да роди повече. На шест. Айде, опен. Да роди, шест. На шест. Два тона от дека. Два тона. Леко застани. Нема грешка. Може да почне. Да. Благословен Бог наш.
всегда, нини и присно и вовеки веков. Амин. Свети Боже. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нини и присно и вовеки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, ти си Бог наша. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нини и присно и вовеки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесех, да светится имя Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам дълги наши, яко же ми оставляем должником нашим. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Яко от Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нини и присно и вовеки веков. Амин. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господе. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господен. Вон мен мир се. И духови Твоему прокимен глас трети. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се обоя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Премудрост! И с посланието на светия апостол Павла до евреите чтение. Да внимаваме! Братя, както освещаващията и освещаваните всички са от едного, затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки. Ще възвести името ти на братята си, посред църква ще те възпея. И пак ето ме мен и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да порази оногово, когото е властта на смъртта, сиреш дявола. Защото това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и неизкушаваните да помогне. Мир ти, читающите му! Алилуя, алилуя! Премудрост, прости му, слише Светаго Евангелие, мир на всички! Ще се чете Светото Евангелие от Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Душевен мир на Господ се помоли. Господи, помилуй. За мир по целия свят, за обвинението на всички църкви на Господ се помоли. Господи, помилуй. За това село и всички, които живеят в него, на Господ се помоли. Господи, помилуй. За тази кооперация, които всички работят в нея, и за нейното преуспяване, за успешна година, на госпожа Милка и целия екип, на Господ се помоли. Господи, помилуй! Защити ни, спаси ни, помилни, запази ни, Боже, чрез Твоята благодат. Господи, помилуй! За високопросвещеннейши митрополит наш Домитиян, за честното презвитерство, за целия причин народ на Господ се помоли. Господи, помилуй! За уния, които пътуват, които боледуват, които страдат, които са вплени за тяхното спасение, на Господ се помоли. Господи, помилуй! За уреден възобили на времените мирни, времени блага, на Господ се помоли. Господи, помилуй! Да се освети тази вода чрез слизането на Светия Твой Дух, на Господ се помоли. Господи, помилуй! Да слезе върху тази вода свръхестествената Троица, на Господ се помоли. Господи, помилуй! Да бъде тази вода лечител на душите ни, за голямо изобилие чрез просването и на Господа се помоли. Господи, помилуй! Като си спомни всичките свети и пречесната, преблагословена, славна владица, наша Богородица и присно Дева Мария, нека сами себе си на друго и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Тебе, Господи! Защото на Тебе подобава слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, и за вечни времена. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите, които се молят, и дай
твоята помощ да освети тази вода и дай на приемащите раби Милка, които други бяха. Владимир. И всички, които се намират Йордан. И всички, които се намират тук, премахване страната, прошка на краковете, а също така освещаване на тези лузя за плодородие и за успех на тази година. Защото е благословено и прославено и великолепно Твое име на Отца и Сина и на Светия Дух сега и за вечни времена. Амин. Айде, спаси Господи. Спаси Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи правоправно на българско минало дух, на съпротивния даруяй. И Твое съхраняя пред Твоим жителством. Името на Отца и Сина и Святия Дух, Бог да ви благослови и да ви дава здраве. Сега всички ще просим сестрината в нас. И нас няма ли ни тричките? Името на Отца и Сина и Святия Дух, Бог да ви дава здраве. Айде сега ще просим всички хора, защото това е за здраве. Викам да не си отишъл за патици. Име Твое да приде царствие Твое да бъде воля Твоя, яко небеси и на земли, хлеб наш насущни даш на днес, и остави нам долги наши, яко же, и ми оставям живоме наши, и не бди нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сино и Святому Духу и нини и присно и вовеки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче благослови. Христе Боже, благослови ясти и петеравам Твоим, всегда нини и присно и вовеки веков. За добро преуспяване, успешна година, за голямо плодородие на всички вас, нека Бог ви благослови. Благословение Господне, мило сега да приеда на вас Бога, благодаря, че като любие, всегда и ни присно и вовеки веков. За раба Божия Владимир, за родината Божия Милка, за цялата кооперация, успешна плодородна година. А сега да дадем думата на госпожа Велкова да изнесе своята привеса към всички вас. Гости, дами и господа, за мен като домакин на това тържество
е чест и удоволствие да ви приветствам с добре дошли на нашия празник. Календара на нашия народ има много празници, но един от тях ние честваме с особена радост, а това е Трифон Зарезан. Радостен е фактът, че от години наред традицията в лозарството и винопроизводството върви все по-към възход. И искрено се надяваме, че тази традиция ще продължи. Но тъй като сме се събрали на тържество, разрешете ми от мое име и от името на управителя да ви пожелая здраве, късмет и добро настроение. На здраве! Може да се похвалиме, че 2003 година беше плодородна, даде това, което очаквахме, но ние винаги сме максималисти с госпожа Велкова и аз съм сигурен, че така ще бъде и за напред. Тази година очакваме по-добри резултати, но ако е рекал Господ, всичко ще е наред. Що се касае до организацията, я правиме и гледаме да я правиме много добре, за да може нашия труд да даде добри плодове и когато се събереме на 1 февруари, а този празник тук се чака от всички наши работници, с които заедно постигаме тези резултати, се чака много по-нетърпеливо, отколкото една Коледа или Нова година, за което ние като фирма и кооперация допринасяме с нещо, за да може тези хора хем да работят заедно с нас, хем след това заедно и да се веселиме. Ако не върват нещата в работата, няма да върват и тук пред оркестъра и на дансинга. Доколкото така усещам, атмосферата вътре е много добра, за което говори цялата нашата съвместна работа, която я вършиме с хората от село Долно Линево и с работниците, които излизат в градините, в ложето, в вишните и разбира се и горе на полето, където имаме едногодишни култури като пшеница, ечемик, шарен слънчоглед. Създаваме, опитваме се да създаваме и мисля, че го постигаме с Милка Велкова и с всички останали хора, защото без тях не може. Ние двамата без тях и те без нас, всички заедно, правиме нещо. Какво е то, ни оценяват други хора. Ние сами оценки няма да правиме за това нещо. Тази година аз вярвам, че ще е много по-добра от миналата, от по-миналата и до година, когато се видиме пак тук на това място или на друго, ще ви кажем какви са били резултатите. Значи, кажи колко земя стопанисвате, колко работници? Нашата фирма стопанисва 120.
120 декара лузя, основен сорт Мерло. Обработваме общо 1700 декара, от които ечемик, пшеница, слънчоглед, царевица, 700 декара и 500 декара трайни насъждения, кайсии, праскови, орехи, бадеми и вишни. От години наред обработваме и съхраняваме трайните насъждения, но годините са им доста и смятаме през тази година и от до година да подновяваме вишните, да засадим дори нов масив с вишни. Това ни е проект от миналата година, но бавно нещата се придвижват като почвени проби, като организация, като търсене на посадъчен материал. И това е в перспектива за 2004 година. Благодарим. Село Долно Линово се слави с своите трайни насъждения, най-вече. И в такъв аспект искам да кажа, че ще продължиме тази традиция и искам да допълна Милка Велкова с още така едно наше намерение, което мисля, че ще продължи традицията за свързана с днешния ден, който днес го честваме, Трифон Зарезан. Имаме така голямо желание да направим нов лозов масив, около 100 декара, съвсем нов лозов масив, но обикновено това, което с Милка Велкова преследваме така и гониме като задачи, винаги става, така че аз съм убеден за себе си, че и това ще стане. А това какво ще рече, че ще създаде нова работа за хората от селото, ангажимент, заплащане. Знаеме, че в Северо-Западна България трудовата заетост не е на добро ниво и аз се радвам за себе си, че с нещо допринасам с Милка Велкова и с цялата фирма за в този аспект. Yeah.
Господен, душевен мир на Господ се помоли. Господи, помилуй. За мира по целия свят, отгледа всички църкви, на Господ се помоли. Господи, помилуй. За този град и всички, които живеят в него, на Господ се помоли. Господи, помилуй. За дружеството с Пръхов хълм и за неговия ръководител Виктор Кръстев и за вашето преуспяване, на Господа се помоли. Господи, помилуй. За високопросвещеннейши митрополит наш Домитиан, за честното презвитерство на целия причин народ, на Господа се помоли. Господи, помилуй. За уния, които пътуват, които боледуват, които страдат, които са в плен, и за тяхното спасение, на Господа се помоли. Господи, помилуй. С добро не възлюбили на времените мирни, времени блага, на Господа се помоли. Господи, помилуй. За православния български народ и за кръстовилото наше войство, на Господа се помоли. Господи, помилуй. Да се освети тази вода, чрез изразването на Светия Твой Дух, на Господа се помоли. Господи, помилуй. Да слезе върху тази вода свръхестествената Троица, на Господа се помоли. Господи, помилуй. Да слезе благословението върху тази вода и тези, които ще се разят, за тяхното спасение, за дружеството с Пръхов хълм, на Господ се помоли. Господи, помилуй. Защити ни, спаси ни, помилуй ни, запази ни, Боже, чрез Твоята благодат. Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава слава, чест и поклонение Отца и Сина и Святия Дух, и вовек и веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Поведи православно българство народу, нас съпротивния даруя, и Твоем сохраняем крестом жителство. Името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. Името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. Името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. Името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. Името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. Името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. Името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. В името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. В името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. В името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. В името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. В името на Отца и Сина и Святия Духа ми, Бог да ви благослови. Възлюбени брати и сестри, днес празнуваме един голям празник. Празник на Свети Трифон за Разан. Въпреки че църквата го отбелязва на 1 февруари, ние го приемаме по-голямата част от българите на 14 февруари. Въпреки че много хора го приемат като ден на любовта, той е католически празник, но него ден е ден на лозарите. Аз се обръщам с вас с апел и да ви поздравя с този мой поздрав. Казах, Бог да ви благослови, благословението на Господ да се излее върху вашите глави сега и до свършка на света. Това е акцент на Господната молитва. Аз искам да ви кажа какво са казали римните някога.
Римните, които са създали, предполага се, всъщност виното е техен атрибут. Дионисий е бил, всъщност, ако трябва да бъдем в исторически аспект, той е гръцкия тракийски, да. Той възникнал през времето на тракийците, модифициращо се време на така гърците, Дионисий бог Дионисий, после другия бог, това е римските богове, които създават асоциации за разновидност в нашето мислене. Но какво казва Господ? Пийте, но не се опивайте. Той никой не възпира процеса на пинето на алкохол. Да, ние последното го правихме. Акцентът е много интересен. Всъщност, римляните имат една максима. Хората, които пият виното чисто, са хора от простолюдието, а хората, които пият виното разредено с вода, са хора от аристокрацията. Всъщност, моето обръщение към вас е следното. Пиете вино разредено с вода или с безалкохол. Аз обръщам към вас, защото това е атрибут на съвремието. А безалкохолното всъщност не е приемливо, защото това е приемливо от нас. Значи, винаги да пием виното с вода. Другото, което искам да поздравя всички вас за този голям празник, господин Виктор Кръстев, инженер Бадиков и всички дами и господа, които се намират тук, които създават настроени, които ме поканиха, благодаря ви. Аз съм възхитен от вашата организация за това, че аз първо отново с него ме така организатор Виктор Кръстев, господин Кръстев, създава такова настроение. Той винаги е създавал. Имам честа да го познавам отблизо. Многократните срещи на манастира. Така, например, имам честа да представя и учителят, който работи дълго време, Георги Станев, който създава добро настроение. Байвар Вандер, водалецът, който е работил за църквата и за манастирите, и Лили, госпожа Лили, безпомен приятел, вие всичките приятели. Искам да ви поздравя и да ви кажа Бог ви благослови. На много е лет. Благодаря. Дами и господа, заместник председател на дружеството инженер Бадиков, ще кажа някои думи по повод на празника на Лозара и ще зареже символично лозата, която сме поставили в нашия клуб. Мили приятели, аз искам от името на ръководството на Спарухов Хълм, на туристическото дружество, да ви пожелая много здрави успехи и много по-голем берекет от лозята тази година. Празника, най-хубавият празник в България, Трифон Зарезан, съвпада и с един друг празник на влюбените. Аз искам да ви поздравя и по този повод, тъй като вие сте най-влюбените хора към природата в България, а това е много достойно. За берекет, за повече вино и по-хубав живот тази година, позволете ми да зарежа. Трифоне, Трифон зарезан, сякаш си от Господа избран. Ако го няма твоето удовино, живота няма да е чудо. Ако го няма твоето удовино, живота няма да е чудо. Имате ли вино? Имате ли вино? Имате ли вино? Това не е правил там.
Мили хора, по традиция туристическо дружество всяка година на Трифон Зарезай прави дегустация на вината на туриста Винари. Председател на журито за дегустацията е инженер Емил Бадиков, Мила Кръстева и Весела Златарева. Моля да пробвам. До сега 6 вина са представени, които искат да бъдат класирани на преварата. И предлагам да почне дегустацията. Искам да кажа, че комисията ще одобри всички вина, няма лоши вина тази година. Но тъй като много трудно намирахме членове мъже за комисията, затова ще уважиме нашите дами и ще започнем дегустацията. Мъжете вече са на градус. Две бележки, тъй са три бележки. Та дигне бележки. Две бележки, да видя кое. Пиши 6, колко давам тя? Малико, колко даваш, пиши. Пиши, бе, обичай. Аз пиша добре 6 и чакам оценката. Малико. Веске! Веске, твоята оценка не я чакам. Твоята оценка не я чакам. Значи, комисията завърши оценката на първия вид вино. Започваме с втория. Дегустацията е анонимна. Завършихме дегустацията на втория вид вино. Започваме с трето. Имаме още три вида вино. Продължаваме с четвъртия вид. Ти кой нови не виж? Стигнете до шестия цъм. И освен да се напият. Собственикът е бил голяма скрън, защото не е сипал малко. Пет. Върши дегустацията на петия вид вино. Започваме с последния вид. Ще изчакам, уважаемите колежки, и заедно ще дадем оценката. Шестица. Комисията отново е единодушна. Две петиции, една шестица. Надя, че чешиш. Ами аз мога веднага да обявя, че втори номер е печелил най-много точки. Последното вино. 6-5-5. Значи 16 точки. Втори номер. Не знам. Номер 2. Номер 2. Не го знам. Алло, момент. Съобщавате се. Номер 2. Номер 2. Ще му отидеш на гости. На гости.
се, бърсти гости. Честито. Заповедайте, заповедайте. Номер 2, Нацко Кирилов. Спечели наградата. Първо место. Благодаря на всички. Най-вече на комисията. Благодаря. Шумя комисията. Само се.